Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Здравейте, приятели, аз съм Марая. В днешното видео с майка ми ще приготвим сладките, украсата и тортата за моят рожден ден. Ако останете до края на видеото, ще видите и самото парти. Ще ви покажа моите бисквитки и други неща. Като цяло останете до края на видеото и ще разберете. Така. Сега първо ще ви покажа бисквитките. Как станаха. Това е совата от Хари Потър. Тези, които не знаят, ще си правя рождения ден на Хари Потър. Също така и очилата на Хари Потър. Така. А тези, като обикновени бисквитки, върху тях ще залепим ето тези на Хари Потър. Ето тези на Хари Потър. Ще залепим тези картинки. Така. Сега това е фондана. И ще нарежем такива за картинките. Така. Първо ще сложим брашно. Ето така. Такова навсякъде. Обрисуваме малко. Ето така. Да е равно. И сега започваме. Останете до края на видеото да видите крайният резултат. Сега прибираме и фондана. Затваряме.
Така, първо сластиците ще да забравя. Така, сластиците. Хоп. Това прибираме го в касилката. И сме готови. Така, приятели, сега на бисквитките ще сложа фондана, ще го залепя с това лепило. Приготвила съм си и четца. Така, слагаме на четцата лепило, взимаме фондана, намазваме го от едната страна, хубаво, може 2 пъти, така, да мине хубаво и сега го залепвате, така. Ето как се получи. Това много точно става. Така, взимаме следваща. Взимаме пак фондан и залепяме. Хоп, намазваме го. Така. Добре. И слагаме така. Тук на бисквитката, по средата, да я гледаме долу. Център да стане. Така. Ту. И сега фондана и лепило там намазваме. Така, хоп. Ето бисквитка. Казваме фондан. Гледаме. Много съм се получава, но не харесва. На вас харесва ли? Как става? Така, приятели, ето ви и готовите залепени бисквитки с фондан. Сега ще налепим и ето тези лепенки. Ще видите крайният резултат. Така, приятели, сега намазваме с четката и залепяме по средата. Ето я и първата бисквитка. След малко ще ви покажа и всичките готови. И така, приятели, ето ви и готовите бисквитки. Остава само да ги опаковаме и след това ще преминем към направата на кейк попчетата. Така, приятели, ето ви и готовите опаковани бисквитки. Сега ще ги подредя ето тук. А ето ги и тях. Напишете в коментарите харесват ли ви. Това, което правим в момента, е украсата за тортата.
След това ще преминем към направата на кейк попчетата. И ако останете до края на видеото, ще видите и самата торта. Всички мои сладки, които сме направили за рожденият ми ден. Също така ще ви споделя страничката на майка ми във Facebook, където може да разгледате всички нейни сладки изкушения, които приготвя за различни поводи и празници. Така, приятели, както виждате, вече преминахме към направата на кейк попчетата. За тях ще ни отнеме малко по-дълго време, така че когато са готови всичките, ще ви ги покажем. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to